Хора, аз съм Хиш и днес ще снимам в Quickcraft едно ревю. Този сервер съм админ, сега ще ви покажа спауна. Това е спауна, това е фул на чикън, фул на крави, на прасета и тук е енчанта. Тук е PvP. В този чест има награди, някой ги е взел. Всеки ден може би ще има. Това е топката. Сега отиваме на Warp. Отиваме на Warp Event. Ето го Warp Event. И сега отиваме на Warp Event. Това е клет Warp Sprint, ще бъде пуснат само за евенти. Сега ще я разведа. Видите, тук има пажина, последва малко препятствие, тук има лава. Е нещо като някаква стена на Олимпийска лига. Тук има лабиринт. Това е много объркващо. И тук, това не знам точно кое, ама нещо за забавяне. Тук има джъмп. И който ми е повече идва. И влизам. Добре, добре, бай-бай.